втора награда за авторска македонска песен, журито на фестивала Пирин Фолк Сандански 2008 присъди на песента «Жив мерак» в изпълнение на Здравко Мандаджиев. Музика и аранжимент Светослав Лобушки, текст Дочка Кацарева. Падна ми сърце мерак, поде войче цвят, като с билка ме опи, с две очи звезди. Стице перо никого, вежди свилени гайтан, стага трепет ликова, поглед милно кадифян. Падна ми кръвта мерак, сила утрои, жив мерак и непознат, поде войче цвят. Покоса копринена, пазва сърмена спендар, усни медовинени, песенешна Божидар. В 16-годишната история на Пирин Фолк, композиторът Светослав Лобушки постигна първите си авторски успехи. Наложи се, утвърди се и днес е едно от лицата на този фестивал. Светослав Лобушки, композиторът с най-много награди от Пирин Фолк Сандански. Тази година с още две. Втора и първа награда за нова авторска песен на македонска основа. Поздравления!